Разговаряме с Теодор Карастоянов. Здравей, Теодоре, как си? Здравейте на всички. Много добре. Тък му свърших сутрешната тренировка. Много се радвам да те чуя и да те видя най-вече, защото така километрите наделят. Аз също, да. Бях на път за вас, ма викам, чакай да си остана в Люлин. Там при вас е много сняка. Тук при нас е слънце, между другото. При нас много слънце няма. Сега причината да те потърся е, че ми се щеше да разговорим за срещата на Бългой. Освен, че съм сигурен, че си я гледал, съм сигурен и че си запознат с някои от детайлите и че си видял неща, които по всяка вероятност общата аудитория може да е пропуснала, включително аз. И така най-шаблонният въпрос за старт на разговора вероятно е какво мислиш за срещата на Бългой? Даже да ти кажа честно, аз ги давах 2 на 1 рунда за него. Обаче не знам така защо даваха 3 на 0 рундовите. Аз в моята карта бяха пари. Същото нещо казах, ние пътувахме към Пловдив, бяхме в колата, даже си платих пейпервюто, за да мога да го изгледам, иначе нямаше как да го гледам. И преди да съдията да се произнесе, аз казах победа 2 на 1 гласа за Бълго Иванов. И колегата ви каза, сега... Той може би и затова не са напълна трета рунда става. Мисля, че той беше сигурен. Може да говорим за единодушно съдийско решение. Да, той може би и заради това не са напълна трета рунда. Може би и заради това не са напълна трета рунда става. Мисля, че е водил 2 на 0. И аз така си мисля, защото той примерно той можеше да стане поне 3-4-5 пъти, според мен. Като го гледах как стоеше, имаше възможност да стане. Мисля, че и просто той беше сигурен, че е взимал първия, втория рунд. И третия просто го изигра чисто тактически. Нищо така подцени ситуация да го съборят и там не си даде зор. Примерно ако беше, ако знаеш, примерно според мен, че губи матча, нещата щяха да бъдат по съвсем по друг начин. Той ще да реагира по съвсем различен начин. Просто според мен той е бил сигурен, че защото по-тежките удари бяха негови, по-чистите. Първият, втори рунд той търсеше тежките удари, което нали, в световния ММА се толерира, както и играта в стойка. Така че за мен, според мен, е останало впечатление, че взимал първите два рунда и третия е бил просто и така. Не си дари въобще никакъв взор в третия рунд. Аз съм абсолютно сигурен. Четах след това мнение на специалисти, включително и в Щатите, не само тук в България. Оги също беше събрал мнение, беше разговарял с Росен. Аз съм на мнение, че първия рунд няма как да е за Марчин Тибор. Ама няма как, по нито един показател. Ти каза тежките удари. Те всички гледат само броя на ударите. Това нещо според мен трябва да спре с да броим до последно, нали, всяко да. Едно е да те подпра леко и да ми го отчита, друго е да те удара наистина както трябва да те удара. Еми един удар може да си ударил 50 пъти, обаче един удар да те свали в нокдаун и веднага рунда ти знаеш става 10 на 9. Точно е. Може това, като удари статистиката, ти да си му ударил 50 пъти, пък аз един път я съм те свалил и рунда отива в друга посока. Ти знаеш много добре, че там се гледат тежките удари, значимите удари, които наистина вършат някаква друга работа, а не само да ги хвърлиш на вятъра, бой сянка. Тоест, на моето мнение си, че в първия рунд Бългой имаше по-чистите... За мен на първия, втория рунд, за мен първия, втория рунд Бългой си ги взима. И третия рунд, просто той не се напъна, защото си беше сигурен според него, че е взимал първия, втория рунд. И той беше в такива ситуации, които той се вижда, че той има някакъв контрол над нещата, обаче Бългой, макар и отдолу, контролира нещата, не взимат такива някакви удари, чисти нещата, е просто някакви позиции, което за мен или багата се е подвел от резултата, като се има предвид, че той и във Вегас, и в тая зала тренира, и в тая зала си му е домашна, той води подготовката в нея. В този център си води подготовката, то си се научи, че си играе в тях. Може и си го и тръгна, си го и изиграе, според мен абсолютно тактически този матч. Да, играеш още в първи рот, нито са хвърли. Да. Играе си. Просто третия рот малко подцени тази ситуация, че той тръгна да го бори. Точно това ще я да кажа. Аз лично съм много изненадан. Аз не очаквах да се стигна до нещо подобно. Не само от гледна точка на събарянето, а от гледна точка на това, че той след това не успя да се изправи. Не успя да се върне пак в стойка. На няколко пъти като че ли беше да се изправи, да стане. И пак се връщаше обратно. Еми, може би
това, че е спокоен, че води двата рунда, че ги е взимал, може би оттам не са напълна да става, защото той можеше наистина да стане на 2-3 ситуации. Мартин го изтърва така. Имаше възможност Богой да се изправи. Той предпочете да седи в тази позиция. Явно му беше удобно, беше му комфортно. И може би усещаше, че нещата ги контролира по някакъв начин. А теб изненада ли те това, че Тибура потърси играта на земя? Лично признавам се, той нямаше, той нямаше, той му е силна земята. Аз съм го гледал от Тибура на ММО. Силна му е земята, обаче Благой се слави с това, че дори в началото, когато започнаха да тренират Франсис Гъно, той и Наско Джамбазов, казваха, че той е бил впечатлен от играта им на земя. От начина на задържане на съперника, на начин, по който използва. Той умее да тежи, умее. Той се, той ти знаеш много добре, той се. Стамбис. Той борбата му е първи спорт. Бори се без напрежение. Там той даже като цяло, ти знаеш, борците като са борят, там не се измарят. Те се измарят като играят в стойка. Така че той по принцип трябва като дойде на борба да си му окей. Да се чувства комфортно. Макар че аз съм гледал Мартин Тибора на живо няколко пъти. А така, той като цяло си гони граплинга. И Благой, той са третия рунд, Мартин нямаше, ако са му казали в двата рунда, губиш ги, давай всичко от себе си. Той Мартин какво да прави, да тръгне да атакува и да гони борбата. Да. Той вижда, че в стойка не може да му направи нищо, освен да се опита да го знае, да го събори. Аз понеже го слушах с английския коментар, Биспинг спря да говори в един момент, когато помежду рундовете, и чух много добре как треньора на Тибура му казва, губиш, вероятно губиш с два рунда, така че трябва или да го приключиш, или да го нокаутираш. Това се чу, съвсем ясно се чу. Там нямаше... Дори самите те са мислили, че губят. Дори самите те. Еми, той мисля, че това го подведе и багата, че е взимал двата рунда. И затова така е. Така, защото Благой е психически е много стабилен. Това му е най-големият кос. И в ни такива ситуации той винаги това, че е много стабилен психически печели мачовете. Не толкова, че е много техничен, колкото, че е психически много стабилен и точно в миговите, в които може да спечели среща, е взима точно тогава. Нали? Той е големия шампион, точно там се лечи, точно в тези моменти. В трудните моменти, когато може да натисне, когато може да върне, когато от една ситуация печели мача. Мислиш ли, че започват да му тежат малко по малко контузиите, защото той няколко операции направи. Това с голямото, според мен, вече започва много, доста да му тежи. Еми, трудно си е. Ти знаеш, това са си бариери. Те една травма, те една бариера. Не може да натиснеш на определени места. Вече се оказва влияние, а те, той так почне да навлиза във форма. Излезе някоя травма, има и предвид, че той е на, като години не е много, защото като знаеш, примерно Тибора с една година по-голям от него изглежда доста така по-свеж, докато Благой малко от ранна детска възраст тренира. Благой може да каже, че има 30 годишен стаж в спорта като цяло. Където е и къде, примерно Гано, ти знаеш, Гано е на 37 или на 38 години, пък сега, че не е тренирал. Запазен от травми, от спорт. Да. А пък Благой има 30 години стаж в спорта, в малко е по-изхабен, но пък аз мисля, че има какво да е още в световния ММА. И дано тази загуба тактически така го мотивира. Все пак има, мисля, че още два мача от този договор. Да. Мисля, че дано това да го мотивира и така и да няма и травми, да е здрав най-вече. Защото той здрав ли е, може да покаже наистина, може да би всички в тази категория. Аз не виждам нещо, някой да е нещо по-добър от него като цяло. Това щях да те питам, какво е мнението ти за ситуацията в тежката категория, защото сега предстои една, не знам да кажа, любопитна среща. Просто не знам как се стигна в мисълта на матчмейкерите на UFC, как се стигна до среща между Джонси и Сирил Ган. Наистина това не го разбрах. Признавам си, че не го разбрах. И ясно е, че завръщането на Джон Джонс трябва да бъде зрелищно, да бъде голямо, да привлече всички възможни погледи. Той и срещу мен и тебе да беше излязъл, пак ще се привлече погледи. Въпросът е, дали Сирил Ган е
Може би защото е по-лек от по-тежките и те се опитват първо да го... Не, защото играе повече страйкинг. Страйкинг играе повече и те така обичат по-зрелищни, те, които играят повече, примерно, стойка. Пък той се хвърля. Той, гледаш го, това е Сирил. Играе малко такъв... Хвърля се, играе стойка, което е идеално за Джон Джонс. Малко слаба борба, което е добре за Джон Джонс, който има силна борба, доста добър страйкинг. И мисля, че даже му е удобен на Джон Джонс, защото Джон Джонс, като знаеш, че борбата му е доста солидна, доста добра и особено както се готви с Сихудо. Знаеш, че там нещата вече и той е много доволен от начина си от подготовката с Сихудо. Така че мисля, че Ган му е най-добрия вариант за връщане. Зрелещен, корав, с добра физика, със слаба борба, добър страйкинг, мисля, че е идеален за Джон Джонс. Мислиш ли, че той ще може да се справи с тези, които вече са съвсем по-тежки от него? Да речем, много-много по-тежки от него. Ган не е, вероятно не е много по-тежък, дори Джонс е качил толкова много килограми, че може би са горе-долу приблизително равни. Но говорим вече за огромните, тип Дерик Люис. Между другото, не знам така дали се забелязал, но така полутежката се справят по-добре в тежка категория, защото са малко по-пъргави, по-бързи са. И между другото, и така, кардиото им е малко по-различно, по-добро. И тези, които идват от полутежка, им е една идея по-лесно в тежка. Чувстват се по-комфортно, защото прямо те имат скоростта, удрят здраво, кардиото им е по-добро. Вече като стигнат нещата до борба, малко там се запактяват малко в борбата, но като цяло функционално са по-добре в тежка категория. Абсолютно съм съгласен с теб. И защото дори... в полутежка малко им е по-трудно и свалянето на килограмите и той като нормално, ти знаеш, що е Джон Джонс, мисля, че стоеше 110 килограма или 106-7 килограма, той стоеше в тежка категория, пък сваляш на 93. Мисля, че сваляш по 15-16 килограма. И така, мисля, че той е свикно с и неговата зала, където е, че имаше доста бойци в тежка категория, които мисля, че на спаринги се е справил доста с лекота с тях. Така че той е, реално се е в тежка категория. Нищо, че се пускаш и полутежка. Как виждаш развитието на Бабой в тази обстановка с тежка категория в UFC? Еми, мисля, че на Бабой място си му в топ-10. Просто трябва да е здрав, да може да направи един оптимален лагер. Защото в тази зала, в която тренира, той има наистина много качествени бойци и аз мисля, че на спаринг с това момче, дето игра Майвен, мисля, че Благой се справи и с него и с Дерек Уис, ще ги мини и двамата без проблем. Аз мисля, че на спаринг ги мисля, той че го даже го натиска. Той си го беше, почти си го беше бил Дерек Уис, ако помниш. Той си го беше хванал да го... Не, за мен си го битам, матче. Не знам там как го видяха и му го даваха. Загуба тогава беше някакъв продукт. Беше, защото американците, нали знаеш, че американците така малко си ги подкрепят и ги обичат, защото продават билети и имат така сериозна част в пазара на pay-per-view. И те американска организация, американски бойчи си ги подкрепят. Не, че сме българи, но това, което казваш е абсолютно така, да не говорим, да не пропуснем, че освен с американците, Аугусто Сакай и хващането за клетката, Благой го беше хвърлил. Ако го беше хвърлил там, срещата приключваше. Ама ти знаеш, че и Бразилия си е много сериозен пазар и те правят UFC там. Така, не, че го оправдаваме. Искам да, да разберат хората, че не оправдаваме Бабой, не го защитаваме като българи, но това е реалността. Съдиите са доста... Еми, виж сега, те малките неща обръщат, ти знаеш, малкото камъче обръщат количките. Те нещата там при тях им трябва за нещо да се хванат и като имат за какво да се хванат, го правят. Сега има и преди, че Бразилия са мислят, че 250 милиона, пък са сериозен пазар. Правят UFC там, което е допълнителен бонус, допълнителен плюс за бразилските бойци. Сега, ако правят UFC в България, да не мислиш, че няма да има 10 човека в UFC и да има поне някой в някой категория. Сега, по тази логика, нали, говорим и за руснаците, ама те руснаците в Дубай ги подкрепят. Те искат да играят само руснаци. Те там са си добре дошли. Те са реално са си като у дома си. Аз мисля, че също вероятно е и много благодарен на Ли. Защото, реално, ако не се беше застъпил за него Али, по начина, по който се застъпи, може би щеше още по-рано багата да,
Щеше вече да е приключил вероятно с UFC. Защото Али продължава да е на негова страна в разговорите с Дейна Уайт, доколкото съм запознат. И казва, че Благой все още не е показал това, което може, че може и още повече от това, което показва. Ами фактор се е, боец е, просто такъв период е, травми много, дано да излезе по-бързо от този период. Сега дано всичко да е окей с него, защото той е така боец, който представлява тази малка държава България пред световния ММА. И той е нашето лице на българския ММА. Така че дано той да продължава да е здрав, да жени победи. Аз съм убеден, че скоро ще се върна на правия път. И мястото му определено се е в топ 10. Определено му е в топ 10. А като се има предвид, че половината му загуби не са много загуби, да ни кажа 50% или 60% от загубите са му такива малко отнети. Както за мен и тоя матч, ако аз както го гледах, за мен си би 2-1 рунда. Така че може да се гледа и в този матч. Делям твоето мнение, абсолютно. Да. Искам да похвалим един човек, наш общ познат, особено ти го познаваш много добре. Искам да похвалим Наско Джамбазов за това, което направи с Сергей Спивак. Защото до голяма степен може да се каже, че той си е негов възпитаник от момента, в който Наско се зае с него. Защото самия Спивак, аз слушах преди малко пресконференцията още веднъж изказването на Спивак. Ами той 10 пъти сигурно благодари на човека, който го е подготвил, човека, който се е погрижил за неговата подготовка. Нали, този човек е Наско Джамбазов. Той беше, както ти си ми изпратил снимка, аз ще се опитам да я кача после във видеото, как е застанал да гледа какво се случва с неговия гръб, който е толкова. Еми, той между другото работи много и винаги намира времето, защото е много отговорно, че намира времето да помага на Благой и на Спивак и на още няколко други боеца. Даже между другото с Денис Голубцов станаха много добри приятели след мача и даже за няколко мача в ТФЛ Наско му води подготовката и така Голубцов постоянно иска да му излиза в ъгъла и така да му помага като е там, даже излизат на вечери. Така че той е Наско много отговорен към всеки един ангажимент и е, независимо дали е спал, работил или каквото и състояние да си, който да му се обади за помощ, каквато и да е, веднага е там. Както беше и когато по време на активната му състезателна кариера. Винаги е бил така. Той работеше. Приберехме се в 7 часа сутринта, в 11 часа правим крос, правим кръгови тренировки, оттам отиваме на работа, в 6 часа напускат спаринги, в 9 часа пак сме на работа, приберем се в 6. И беше един така и въпреки това, цялото нещо. Работене, трениране, не спане, травми, защото ти като не спиш, травмите идват много бързо. Ти знаеш, че най-доброто възстановяване е спането. Това пък при нас беше между 3-4 часа, добрях мисъл, че сме се наспали много сериозно. И постоянно, където и да отиеме, примерно, работих много храна, отиеме, примерно, в Пампоро, ние там си бяхме направили походи, тренировки, убивахме се, където и да отидем. И въпреки това нещо, това не нас спираше да си гоним мечтите, да ходим по големи състезания, да участваме, да се справяме на доста високо ниво, на доста добро. Така че наистина е страхотен и затова всичко това, което казваш, заслужава уважение. И сега ги слуша моите бойци, че търсят се оправдание. Не може да тренира, това не може да прави, ма ходил на работа, ма работа го спирала, ма това го спирало, ма това го спирало. Бе, човек, ако си направиш една правилна програма, не. Ако си наредиш приоритетите, какъв искаш да стане, винаги ще намериш време. Винаги ще отделиш сутринта да направиш един час. Но трябва да станеш 7 часа, ще направиш до 8 часа. Ме, аз съм журналист и въпреки това след нощна смяна, след коментар на UFC, отивам да тренирам. Значи има време. Ти в Америка залите са най-пълни вечерта след 12. 90% тогава ходят да тренират. Всички ти ходят, работят. Ти знаеш, 90% ако ги изкараш от бойците в UFC, 90% работят. Я като охранители, я нещо друго. Помагат си. Само България им пречи работата да тренират. Аз това не мога да разбера. Понеже сега вече говориш от гледна точка на български промотър, какъвто си, дали си слушал, дали успя да изгледаш интервюто на Митко Каменов? Той ми беше на гости.
Питах го, ако получи предложение от Макс Файт, дали ще се съгласи да се върне на ринга. Ние няколко пъти сме говорили в тази посока, между другото. Не съм ти гледал интервюто, ще го гледам, но няколко пъти сме говорили в тази насока. Той даже ми е звънял, че се завръща в активна дейност, така че почва да тренира. Чували сме се няколко пъти. Казах му, като е, се чувства наистина готов, защото едно завръщане, човек като е на най-определена възраст и вече завръщането се го отлага. Така по-трудно е. Особено като се състезава, така като са минали доста години. Стори ми се доста мотивиран. Да, това е хубаво и аз приветствам всеки един, който иска да се бие. Така че вече то зависи от тях. Аз винаги ще им дам шанс за изява, защото така сме предвидели 5-6 гали за тази година и да работим в тази посока усилено. Така че има място за всеки, който изявява желание, който иска да покаже своите способности, дали ще е в бокс, кикбокс, ММА или в какъвто и да е формат. Може ли да издадеш някоя от дестинациите или някоя подробност? Не, да ти кажа честно, тя направо на куп ще ги издам скоро, защото аз го готвя. Плана го готвим с всяка една... Ще има някои нови места, само това ще кажа. Интересни, даже едното е потвърдено, т.е. след лятото. Няколко нови места, няколко интересни двобоя, няколко доста интересни бойци сме предвели да играят, макар че ще има интересна работа, ще останеш доволен. Ще има интересни бойци, ще има нови имена, стари имена. Така че ти като журналист спортен, който така е доста запален към бойните спортове, и така ги приемаш така с доста голямо вълнение, ще изгледаш някои наистина сериозни интересни битки и някои имена, които ще се радваш да ги видиш, ще се връщат на ринга. Да попитам дали едно от тези от миналото, от близкото минало имена, понеже сега лекичко така загатваш, случайно не тренира с тебе в твоята зала, който го готвиш за завръщане? Ще видим. Ще видим, има и нови лица ще има, така че очаква се интересна година. Добре, това е хубавото, избяга от въпроса, няма да те притискам повече. Еми, да може да се виждаме, сега ако ти кажа всичко, ти няма да ме потърсиш поне 2 години. А така си запазвам участие пред теб, защото добре, пред теб графика е пълен, с желаещи. Ето, запазвам си едно участие пред теб с доста интересна информация. Имаш го, чакай да си запиша. Да ме сложиш така в графика. Абе, надяваме се. Работим в тази посока. Работим чом са... Като цяло от миналата година това, което беше... Да, беше интересна година. Но Сливен беше много силна в галата. Заключителната накрая беше много силна. Тази година пак ще имаме в Сливен. Между другото, ето ти е една дестинация, която така отново ще имаме и се очертават интересни битки там. Както в бокса, така и в ММА, ще видиш така някои имена интересни. Абе, очаква се интересна година, вълнуваща. Хубавото, че получаваме подкрепата доста вече фирми, спонсори, които така ни помагат да дигаме качеството на продукта, което е много важно, защото ти знаеш, че предния боя не става. Трябва и средства, за да може... Добре, че не сме в телевизия, сега щяха да ми кръсят. Лъжаре, нещата трябва да се случват по един или по друг начин. Сега искам да помагам много на българските бойци да играят в чужбина, което това се ме е мечта от едно време. Аз като цяло такава беше идеята на първата гала, която е правихме, да може да даваме да трупат опит България, като целта ни е да се развият извън граница. И това ще остане като идея и като цялостно развитие на организацията в бъдеще. А трудно ли е обратното да накараш висока проба състезатели да дойдат в България да се бият на вашите гали? Не. В момента, както имаме 52 гали вече и имаме 15 години име в световния ММА, ти знаеш, че наши бойци, щом са играли при нас са шампиони, лесно пробиват навънка, взимат ги на сериозно. Това е важно. Така имаме добра визитка като организация България, защото те това гледат колко години, колко гали са направил, кои са излязли, кои бойци
са минали през организацията, са играли примерно навън, където примерно Калян Колев е играл в Дана Лайт Контендър, примерно Наско Джамбазов в Белатор, примерно Сотир Кичуков в One FC, примерно Его Сигай, Богдан Шумаров играе на One FC, има договор, примерно Георги Стоянов в One FC, има мачове. Нали? Има бойци, които Его, примерно Стоянко Преблески говори. Това показва, примерно, че една организация има визитка, има CV в световния ММА, в световния кикбокс. И това е хубаво за бойците, че които играят при нас, могат да са спокойни, че извън България ще ги приемат достойно. Имат определено реноме. Това е много важно. Да. Да. И това е нашата идея, българските бойци да, и да им даваме основата да могат да бъдат успешни в чужбина. И да им даваме място за реализация, да се развиват, да играят, да трупат самочувствие, да трупат опит, да намират и хора, които да им помагат, защото като играят в България, 90% от спонсорите са българи, на повечето българи, така че да си хората да не знаят само майка му и баща му, че тренира. И да научат и другите хора, че тренира, да им направим добра реклама, да могат, примерно, и техните приятели да им помогнат да видят, че правят нещо. И съответно да натрупат достатъчно опит и самочувствие, да отидат в чужбина да тренират в сериозни зали, да сключат договори с сериозни организации, защото ти като сключиш договор с сериозна организация, това ти дава шанс, примерно като сключиш договор с една американска организация. Аз за това те са ми приоритет, защото те ти купуват билет по-със време, има там хора, които да те посрещнат, има с кой да тренираш. Пътеката е оттъпкана и стават нещата, примерно, ако включиш договор с UFC, примерно, ти винаги, те като ти купат билет, ти винаги може да отиш, примерно, в Лас Вегас да тренираш с Наско Джамбазов, с Благо Иванов, мали направиш един пълн солиден лагер. А примерно, ако включиш договор с Европейска верига, къде ще отиш да тренираш? Трябва да се самофинансираш, което става сложно. Става ли ти благо така на душата, като ги гледаш как готвят състезатели за UFC българи? Наско Джамбазов, багата краси. Много ми става хубаво, много ми става приятно, защото това са хора, които това са пионерите в ММА и така те предават опита си на други хора, които наистина нали, това ни беше целта едно време. Дали да създадем една пътека, едно нещо, което да пробим в световния ММА и да може да си помагаме, нали? И ни хора да първо да пробият, други да после да им стане по-лесно този път от България до световния ММА и да го съкратим точно по този начин. То така, по този начин се съкращава. Примерно, ако нас не отнема 15 години, 20 да го извървим, сега на бойците след тях им отнема една година, половин година да стигнат до това нещо, което те са го пробили. Благо Иванов, Наско Джамбазов, Краси Младенов и други момчета, които са стигнали до там, те са оттъпкали пътеката на много български бойци. Сега, примерно, ако иска Руси Минев да отиде в Америка, вече нещата стават много лесни. Дали ще е Руси, дали ще е Петър, дали ще е Иван, дали ще е Калян, който и да е, в момента нещата, звъни по телефона, ще ме посрещаш на летището, искам да дойда еди къде си, Наско ще го вземе да спи в тях. Минимум. Отделно има 20 българина, които ще взема да спиш в тях, няма да плащаш за спане. Залата ще пусне да тренираш без пари. Ти само ти трябва да отидеш там. А като включиш договор с голяма верига американска, те ти помагат за виза, помагат за работна виза, което се е време, пари. А те ти помагат и те улесняват по този начин. А и там, като има кой да те посрещни, нали, вече нещата не стават толкова сложни. Да, толкова трудно, да. Защото някой вече да. Е минал по тази пътека. Да, и аз това наистина ми достава удоволствие, като видя, че тази пътека вече е оттъпкана и вече нещата стават наистина много лесно. При нас беше много трудно. Наистина беше много трудно, с много контакти, с много звънения, с много чакане, с, знаеш, интернета тогава беше, даже беше по-слаб, че нямаше му като цяло, информацията беше много скъдна. Много трудно я добавяхме, пак камо ли да намериш някой познат там, че да го пратиш в зала, че не знам си какво, че не знам си какво. Едни шорти, си спомням да се поръчаме, като Наско Джамбазов, като правеше дебюти Янко Янев и Пламен Петров, легенда, си поръчаме, искахме да сме актуални. Тогава си поръчаме такива гащи с Pro. И поръчаме 3-4 пъти от щата, докато дойдат, чакахме ги една година.
Това е накрая. То свърши 3-4 пратки са го. То свърши, докато дойдат. Поръчваме, правим, струваме, че екипи си купувахме, че не знам си какво от едни сайтове, че пращахме един приятел да ги поръча. Той да ги получи в Америка, че оттам да не ги праща, че беше за едни шорти каква галимация беше. А сега мога да отидеш в най-близкия магазин да си купиш. Не. Екипировка за ММА. Понеже ми изписва, че след малко срещата ще ни бъде преустановена, че много дълго говорим с тебе, да ти задам само един такъв финален въпрос. Абе, какви бяха тия снимки с Дейна Уайт? Направо ни събрал очите, бе, човек. Значи, между другото, няколко прегръцки и сякаш, че ще седи във вас. Да, първите ни бяха много добри, но викам, Дана, може да се снеме пак, защото викам, не съм излязал много. Абе, не си харесах малко снимките, викам, Дана, а пак той с мен се снима 50 пъти. Другите не чак толкова, но с мен се снима няколко пъти. Викам, първите, викам, може ли към много се снима, че те си не ми харесаха тези снимки. Снимахме се няколко пъти. Между другото, пич голям, искам да ти кажа, че Джошуа бяха един за друг, създава Лайт и снимаха повече, отколкото и Джошуа. Да, Лайт беше по-интересен, може би, не знам защо, хем в Лондон. Надявам се сега пак да отида на UFC Лондон, защото файт картата е уникална, между другото. Да. Има няколко топ мача и не знам дали ще има друго такова UFC скоро в Европа. Мисля, че това UFC в Лондон, което ще бъде, заслужава да се види, защото един друг съотборник на Наско Джамбазов ще играе, ако не знаеш. Знам. Искам да го питаш Наско Джамбазов с този грузинеца как тренира. Добре. Защото Джамбазов тренира много здраво с този грузинец. И те са заедно бригада. Готов грузинец, с багата, с полярната мечка. Искам да го питаш как минавам тренировките с грузинеца, защото са много интересни. Ще го питам. И аз го питам, аз кой към, добре, кажи ми, тези контроли на земята прави ти ги на теб? И вика, не ми ги прави. За всеки случай. Да, питам го, викам, защото го гледам как ги контролира са нещата, викам, нещата, викам, много интересни работи. Прави пък, викам, а теб получават, са правили тега, те викам и нещо. Не му се получава. Благодаря ти много, че ми отдели толкова много време. За теб. Изчерпахме лимита. Ме е приятно, на приятно ме да си говорим, защото така имаме много теми, много общи познати, така имаме еднаква любов към бойните спортове. Има винаги какво да си кажа. Ние с тебе, когато и да седнем, може да изчерпаме пак срещата до край. Няма да има проблем. Ще ни забранят накрая да си говорим с теб. Благодаря ти още веднъж за това време. Няма за какво. Желая успех на всичките събития на Max Fight през тази година. Благодаря ти. Надявам се да бъдем. Движението по възходяща линия. Да ни зарадвате с включването на няколко изненади. Чакам да видя. Стремим се така да се случват нещата, нали ти казах, стремим се и нашата най-голяма цел е да можем да помагаме на българските спортисти да се развиват извън граница, да върват нагоре, да се случват хубави неща за българския спорт, като цяло за бойните спорти. И се стараем и в тази посока, защото това е удоволствието, да видиш примерно както Янко Привленски би наговори, да видиш Благо Иванов или Наско Джамбазов или някой друг, Калян Колев, да видиш или някой друг боец, да видиш как се представя в чужбина, защото все пак от любов към спорта. Благодаря ти още веднъж. Хубав ден, успешна седмица! И на теб така.